Здравейте всички, които не гледате, аз съм Георги Гануков. Аз съм Скорост БГ. Днес предаваме на живо с нашите гости Кристиян Клявков, Иляна Клявкова и Цветелина Валенцова, която се е обърнала. Ето я и нея. Това съм аз, Скорост БГ, и нашият най-познаван Георги Гануков. Днес ще разкажем за появата на нас четимата хелоуинската нощ. Тези тримата не са никакви. Тя е вампир, аз съм фантом. Той е фантом, но аз съм вампир. Ще ви смуча кръвта. Вижте я как става с шапка на пират. Шапка на пират. Да. И тя ще изтанцува хорото на троловете. И раз, два, три. Ау. Хайде, давай. И мислим да приключим клипа, но не се бойте. След около 5-10 минутки ще качим още един. И довиждане.